Ай, лепи. Айде тук. Така, добре. Ама не сам така, чакай малко. Ама как? Добър си? Бива така. Ама не можеш да кажеш ти на професионален, значи тук си добър. Ето. Аз съм ти най-боли фотограф, значи в този регион, па може да и шире. Сега да не са фалме, не ли си тия работи. Ама едноставно некои люги маймун седнал, маймун изпаднал. Шо да му направя? Ето, фотошоп го работам професионално, значи нема боли от мен. Фотошоп го партали го правим. Ето, значи не помага. Некои люги трябва от родителите още да си бъркат, от са такви направени. А не да се жалят на мене, ето нема изкаране. Айде, бе. Айде се здърви по-бързо. Айде, добре. Шо имаш вода ли в колента? Нищо, айде. Добър си ти тук, лепи дече. Значи некои люги очи толкова са ружни, имат такви дупки на фацата, като им месечините ще са направени. Трябва с пласталин да ги мачкиш на фацата. Значи, що трябва аз да направям за он убав да изпадне? Трябва 3 школи за граджевина ли да изпозавършвам, да го лепам на него, да правим някои конструкции и тия работи, например. Не биве са некои люги, не са за фотография родни. Инче аз сега за вая креация тук ще я имам заваден. Имам един посебен таков за светлина. Значи си викнуваме един дебел човек и 2 метра висок. Му клаум бела кошуля и он света като слънцето. Значи има един пут светлоча. Значи едно добро убаво контраст, че он си има. И такви ми те работички. Айде, лепи, малко профилче дай ми тука. Фантастичен си. Чеки, стой. Уж еднъж. Айде. Добър си. Добър. Лепи дечка, няма грешка. Значи еднъж един човек ми иде, ама уча толкова не убиваше, вики да ме сликиш. И сега огледам на шо лича, викам, ти трябва първо на рентген дойдеш да те сликат, па после дек мен да дойдеш. Не знам, всекакви мущери имам аз. Ето пред някой ден имах един задоволен човек. Значи го сликах с швалерката и он да ме покам сликта. И ми даде човек от 1000 евро. И ми вика, фала много, сега взими сликта и да си йода. Викам, чеки малце, да не сайшо в рамкичка да те аклам, па да те пущам со разгледница, со божури, со апликациички на страната. Не. Ми мушнаваш 500 евро, сега взима сликта и да го нема. Фала много, браво, не знам шо. Задоволен човекът. Знае от има биве да сликам, не съм казал да бит. Ай, лепи. Ай. Добър съм така. Супер си. Не имам по-добър виден от теб. Ама оди по-на наки. Па да, добро, айде. Добро ли? Добро е.